Здравейте, приятели! Започва четвъртата ни среща за месец март. Още в началото бързам да ви честитя пролетта. Слънцето и светлината да огряват дните ви. А за да е настроението ни още по-пролетно, за днешната ни среща сме избрали едни състави, които са сред най-добре представилите се в музикални празници Еврофолк 2018. Невероятни изпълнения ще има в днешното предаване. Вижте съвсем накратко как ще изглежда срещата ни. Днес в Балкан Фолк ще започнем с танците Пирински полъх и Шопска сюита в изпълнение на ансамбъл Фолклорика при Школа по народни танци Фолклорика, град София. След тях ще чуете Пуста пена от репертуара на вокално трио Звън, град Севлиево. Финалната част на Балкан Фолк и днес ще бъде запазена специално за класацията Песен на месеца. След като добихте представа как ще изглежда днешната ни среща, започваме с първите изпълнители. Това е ансамбъл Фолклорика от град София с ръководители Евелина Павлова, Георги Павлов и Маргарита Зафирова. Съставът стана абсолютен национален шампион по фолклор за 2018 година. Ще ги гледаме с първия танц Пирински полъх. Кирил Апостолов, той е автор на хореографията, а музиката е на професор Кирил Стефанов. Вторият танц е Шопски. Този път хореографията е на Димитър Димитров, а музиката на Петър Петров. Oh!
Всички награди, които спечелихте, участвате и в трите форума, имате положителната оценка на журито и комплименти за представенето. Честито! Благодаря! Нека да научим повече за фолклорика. За втори път идвате на Великотърновска сцена. Какво ви върна първо да научим? Ми върна ни това, че е един много добре организиран фестивал и най-вече, че поддържа българското и популяризира и не само българското, ами и световната култура. Върнахме се с амбицията да покажем, че ние продължаваме по пътя. Какво се случи с вас от преди 2 години? Къде бяхте? Какви успехи постигнахте? Ами, бяхме в няколко държави в чужбина. Бяхме в Южна Корея, бяхме в Турция, бяхме в Индонезия. Миналата година даже ни беше много приятно, че тази година се срещнахме и с танцори и певци от Индонезия. С какъв репертуар спечелихте тези награди? С трите танца, които са първият беше Пирински полъх по хореография на Кирил Апостолов. Вторият танц е по Гроздобер по хореография на Христо Иванов. И третият танц Шопска суита по хореография на Димитър Димитров. Кога е създадена фолклорика? Кога започнахте? Школа по народни танци фолклорика е създадена 2006 година, но ансамбълът съществува от 2010 година. Това, което мога да кажа за изпълнителите в днешната вечер е, че те постигнаха наистина много, защото съставът беше почти на 40% сменен. И тези млади момичета и момчета се справиха само за няколко месеца с тези тежки три танца, за което истински им благодаря, защото без тях нямаше как да го постигнем това нещо и разбира се на ръководителите. И аз много благодаря и страшно много ги обичам. Искам да ви кажа едно голямо благодаря и много ви обичам. Без вас ансамбъл е нищо.
След вихрените изпълнения на фолклорика, сега продължаваме напред. Ще се радваме на изпълненията на трио Звън от град Севлиево. Това са Павлина, Миглена и Снежана, три невероятни изпълнителки, които спечелиха златни медали от Българския национален шампионат по фолклор и от Световната купа по фолклор в Велико Търново. Те спечелиха и специалната награда на областният управител на Велико Търново при представенето си в Старата столица. Нека сега ги слушаме. Изгорима, мамо, юморима, сухо дърво, мамо, направима, дей ги ти пено, перунико, бял трандафилка за лъжки, бяло грозде, сухиндолско. Оди горе, мамо, оди доле, като пена, мамо, ниде нема, като пена, мамо, ниде нема, дей ги ди пено, перунико, бял трандафилка за лъжки, бяло грозде, сухиндолско. Като пена, мамо, ниде нема, като пена, мамо, ниде нема, дей ги ти пено, перунико, бял трандафилка за лъжки, бяло грозде, сухиндолско. Здравейте, момичета! Здравейте! Здравейте! Радваме се, че сме тук. Много ни е приятно. Ето, свърши вече и конкурсната програма и виждате. Положителен резултат за вас. Радвате ли се? Много се радваме. Даже можахме да запомним и какви са наградите, защото те явно са повече от това, което очаквахме. Имате номинация за голямата награда на националния шампионат по фолклор и златен медал от третото издание на Световната купа. Честитя ви тези отличия, ви уверявам, че са заслужени, изключително положителна оценка от журито, но как се стига до нея? От тук да започнем. Наистина трудът е преди всичко. С много любов към музиката, с много настроение към това, което правим и това, което трябва да усети публиката, опитваме се да го предадем по най-добрия начин. И добрия подбор на песните. Разбира се, и с такива хора, творци, с които работим, като Димитър Ангелов от Асеновград, това е резултата. Кога създадохте трио Звън? Да припомним. Трио Звън е създадено 2005 година.
като вокално трио, което започна да изпълнява песни в жанра на забавната песен, шлагерната песен, малко стари градски песни. Но решихме, че за нас този един жанр е недостатъчен. И затова сега просто не мога да изброя езиците, на които пеем, жанровете, в които пеем. Ако решим да запеем, може да не спираме 3-4 часа само песни. Така че пеем на някъде на 10 езика вече и от най-различен характер са, да. Старопланински събор Балкан Фолк. 23-тото издание на престижния музикален форум ще се проведе от 9 до 19 май 2019 година в старата столица на България, Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 10-тият български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 4-тото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Музикалните събития се провеждат под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и със съдействието на Община Велико Търново. Заповядайте и нека традицията да продължи. Стигнахме и до момента, в който ще ви представя още 4 песни. Те участват в класацията ни Песен на месец март. Гледате ги за последен път, така че бъдете внимателни. Дружина. Thank you.
така, ако вече сте си харесали някоя от тези 4 песни и искате тя да спечели първото място, то гласувайте за нея. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът, който трябва да попълните, е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Това е всичко от нас за днес. Бъдете с Балкан Фолк и следващия път по същото време. Довиждане!